Има подарък? Я тази виж другите подаръци. Виж другите. Виж другите. После ще отворим яйцето. Виж какво е в търбичката, мама? Виж другите, татко. Трябва да го убери. Тате, виж другите подаръци. Виж там, виж кой му чантичката. Виж кой му чантичката. Айде, мама, виж кой му Айде, мама. Извади му ги ти. Айде. Я да ти ги мама кой му. Сега. Айде, бе, татко, бе. И я сега да ги обръсвам. Да, а я ти я виж в чантичката твой. Деде, какво е на ста чантичка? Какво е на чантичка? И я виж друго. И друго има, и друго. И друго, какво има? По-друго ти има в чантата, виж. Какво е на чантичка? Айде, мама, изгледи мама да види. И по-друго има, мама? И друго. Айде, изгледи мама, какво има друго? И калинки? Бубони. Къде е милката тази? И калинки. Ето ти милката. И калинки. Калинките къде е черна? Ето има още една калинка. Деде. Ето го апарата, Краси Боянов. Аз това не мога отворен. Ай! О, тук има пъзъл. Дай ми на целувка, тате. Пъзъл. Картинка. Вземи ги всички. Ще подвесна, мама. Иното двето тук. Да, иното първо иното. Вешало тук. Овинката тук. Така овинката ще отиде тук. Така. Едно, две, ани, брой. Шест, седем, осем, девет. Така, мам, браво. Добре, мама. Няма вече, мама. Сега има картинки. Има картинки, мама. Дай ми една целувчица. Дай една целувчица. Ето си там, мама.